структури на БСП. И аз като председател на градската организация участвам в този орган като заместник председател. Така че съвсем такъв е подходът на областния председател да защити всеки един общински председател. Това независимо в коя община беше се случило в област Пловдив, реакцията на господин Гергов би била същата.